Здравейте! Казвам се Муди. И днеска темата ни е телевизия. И когато някой гледа телевизия, си разваля очите. Аз до вечерта гледам и нищо не ми става. И не става. Аз всеки ден гледам телевизия. А най-любимото, което обича да гледа сестра ми, е Виолета. Това е тя. Не вказвай. Тя не иска да се покаже. Аз ти правя масаж на краката. Ами, признате в Фейсбук, какво да ти я рахабаш. Ласи да пробвате И масаж. така, много е яко, ама аз не се представя. Като гледаш, да се върнем към темата. Като гледаш телевизия, си разваляш очите. Един мой приятел гледаше твърде много телевизия и си развали очите. Когато... само 10 лева на минута, това е масажно. Когато приятелят ми... Елемент. Масаж и на пръстите, и на гърба, и на гъса. Моти, не се зади. Така че повече хора. Е по-смешно. Наистина. Да, това вече не искам това видео.